И заради кризата аз съм крайен и мисля да си правя нов аккаунт. Да, VBOX аккаунт нов. Защото тук има кеф и не има нещо. Така, който ми гледа вече CrazyBG или нещо такова. Не знам, да, може да е CrazyBG. И това за цялото видео. Да, искам да ви покажа един много готин скин, който направих нощи. Ето това скина. Моля ви, не ме копайте. Кеф има просто какво. Да, с 3D тук. Ушите му с 3D, слушалките му с 3D и устата му 3D. Аз се го правих, да. Мислих това да ме прави скина, но няма кефише. И ето този е много хубав скин също. Но забелязах едно нещо. Така. Ето тук е тъмно синьо, тук е светло синьо. Това насъката на стария скин много кефи по. Браво, момчета, хубав скин си намерил. Друго. Да, смисъл. Да, къмне. Това. Това е скина, който ще използвам вече. Чакайте да ви изстрели този скин. Това ще е скина. Но главно за това видео трябва да... главно за това видео, че си правим нов аккаунт. Това е. Ето това не беше стария. Паракифифи, малко лав. Да. Да много харесва този клип. Абонирайте се за новия ми аккаунт, който ще е ето така. Чакай, къде си? Така ще ми е новия аккаунт. Така ще ми е новия аккаунт, да. Моля, няма кефи. Важното ме да има кефи няма. Както и да го направим черен. Така, както много виждате, моля не, да много харесва този епизод. И абонирайте се за мен в новия ми канал, който ще е CrazyBG. Това не следва за купирам. Да много харесва, абонирайте се за мен. Аз бях Крази. Това ме е много и чао.